Не си затваряйте очите за нея. Тя е майката и съпругата. Тя е сестрата и лелята или бабата. Тя е онази една на 8 жени, която тази година ще открие, че има рак на гърдата. В Световният месец за борба с рака на гърдата бих искала да ви обърна внимание за това важно онкологично заболяване, което все повече се появява при жени в България и в света. Знаете ли, че ракът на гърдата е на първо място сред онкологичните заболявания при жените в България? За да бъде лекувано успешно, трябва да имаме ранна диагностика. За да разберем малко повече за ранната диагностика, днес с мен е доктор Гергана Георгиева, специалист по образна диагностика в Адживедем Сити Клиник Младост. Здравейте, доктор Георгиева! От кога трябва една жена да почва да преглежда гърдите си? Здравейте! Изключително важно е всяка жена след 25 годишна възраст да започне своите профилактики с ехография, а след 40 години да започне профилактика с мамография. Много са важни и самопрегледите в къщи. Добре, доктор Георгиева, по принцип как можем да си направим сами прегледа в къщи? Важно е самопрегледите да се правят веднъж месечно, като те се извършват винаги след приключване на месечния цикъл. Няма точно определени движения, но трябва всяка една част от гърдата да бъде опипана, да се знае, че няма някакви нови подутини, също така да не се забравя и подмишницата. Ако почва една жена да усеща някаква подутина, какви са първите стъпки, които тя трябва да предприеме? На първо място трябва да потърси специалист по образна диагностика мамолог, както и лечебно заведение, където имат опит с откриването и с диагностиката на заболяванията на млечни жлези. Какви са различните видове изследвания и какви са спецификите между тях? И има ли някакъв определящ фактор на възрастта, съответно с изследванията? Не само възрастта е важна. При младите жени се използва обикновено ехографията. Тя е изцяло безвреден метод, като с ехография преглеждаме веднъж годишно всяка жена до 40 годишна възраст. След 40 годишна възраст е задължително провеждането на мамографии, като те могат да бъдат различни типове. При младите жени изключително важно е да провеждат 3D мамографските снимки, защото с тях можем да откриваме много малки образования и тя е доста по-ценна и дава много повече информация, отколкото обикновената мамографска снимка. Ако имаме съмнения за някакви образования на гърдата, можем да назначим съответно и по-специфични изследвания, каквито са контрастната мамография, както и магнитния резонанс на млечни жлези. След като се направят всичките изследвания, как се поставя една диагноза, че една жена има рак на гърдата? Когато специалиста по образна диагностика открие притеснителна находка в гърдите, той назначава провеждането на така наречената биопсия. Това е взимане на проба от местенцето, което ни притеснява, като след това пробата се изпраща към патология, където те изследват тъканта и могат на 100% да кажат дали това е една доброкачествена или съответно злокачествена находка. След нас има много жени, включително и аз. Съм от хората, които много се притесняват да ходят на такъв преглед и смятам, че съм здрава. Какво ще кажете за нас, жените, които по принцип се притесняваме от тази стъпка и защо е много важна? Рака на гърдата, за жалост, засяга все по-млади и по-млади жени. Имаме пациентки, които заболяват в много по-ранна възраст, отколкото сме очаквали да открием такива образования. Затова изключително важно е да се правят профилактичните прегледи, защото не прегледа е страшното нещо. Страшно е, ако нещо не е хванато на време. Колкото по-рано е открито заболяването, толкова повече видове лечения има, толкова повече възможности за пълно излекуване на пациентките. Затова не си затваряйте очите за тях и правете вашите профилактични прегледи на време. Благодаря ви много, доктор Георгиева. Сега искам да се обърна към всяка една жена, която ни гледа в момента и да й кажа: отивайте и си направете годишния преглед на гърдите. Важно е, не го отлагайте. Нашите лекари в Адживедем Сити Клиник Младост ви очакват.